вторник, ама рано-рано се балем. Трябва да е 3:30-4 без нещо. Я да е колко е, 4 без 10 е. То па свети, то е дисплей, свети. Както и да е. Вижте го какъв е предният такова джам. Отделно, че имаше фолио, спор няма. Сега явно докато работи печката, със сигурност ще такова. Ще дръпне след малко тая влага, но аз нямам време да го чакам него. Студ. Слязох както и предната седмица. Слязох по такова. По организъм слязох. Абе, не става, бе, мама му стара. То облякох кошулята. Няма да им въздух няма. Аз съм си сложил тук хартийката, ми напомня. Ще трябва да го изравна. Да е да трина така, как му е свалена задницата, че няма да е добре. Но им са. Колко градуса са навънка? 10 градуса. Погледнете, работа ли е това? 10 градуса. 10 градуса. Мале. Мале. Печката работи на максимум. Тук вътре не се усеща. А трябваше да е баня, трябваше да не мога да се диша. Радицето не е така, бе. А, как го е измислил някой? Тук няма ли памет тая машинка, бе? Толкова ли па? Нема нещо. Тая платка, бе, той е силикон, бе, дева, тая крива нива и той е художника, бе. Изключвам го я на Bluetooth, включвам го от тия на радио. Е, бе, тия диваци. Е, го веднага ще такова, ще изключи фурнията. 10 градуса. 10 градуса направо ми взе здравето. Аз си чувам. Го изравна. Машиндера. Ще дигна ли дупето? Да. Трябва още малко такова. Въздух му трябва още малко. Опитайте, що свети чеко, защото му е работа да свети. Като 20 минути на чукове, ми ще остана още няколко минути на чукове явно. Трябваше да съм тръгнал 2:30, ама не става тая работа. Его между другото как светат тия лампоци. Ама светат. Спор нема. Светита свети. Зайобай отича там. Навре се в тревата. Ема сега да го увеличавам. Аре бе, не дигнахме ли въздуха бе? А, добре. Сега ще изравниме. Оп. Че много надолу ще се получава. А разбрах с нощи между другото. Защо? Ай ти сега ще светнат като такова начин. Чакай, той е с бързия процесор, докато процесорства. Да му отнеме това. Яркостта. Ох, извинявам се, ама. И на това да му отнеме яркостта. Тая стойка я взех миналата седмица. С идеята да я оправя долу лепенките, да ги зачистя и да ги сложа други, защото тия са изпедепсали, нищо не става от тях вече. И това е около. За клембеца настана сам, т.е. ще се занимавам най-вероятно днес след обяд ли. Или утре ще се занимавам с дея. Трябва да я зачиста хубаво с ножлето или с нещо остро трябва да я зачиста. И дебре не е така, бе. И да лепна друг скоч, защото той е вече, той е от към това. От към стойката скоча нищо му няма, ама от другата страна, която от долната част, която се лепи на практика за таблотото, там е и това мрежичката за високоговорителя. И от уния дни, като беше много, ама много жега, като беше. И аз като набримча климатика и се получава там, пластмаста се напекла, духа студено и той е птен даде фира. Имам предвид скоча даде фира. Дай сега и тебе ще трябва да включваме. Ще трябва да изключвам телефона за малко. Нормално. Шофьорски неволи. И уж е суха тая печка на Волвото. Обаче няма никой. Няма никой тук. Абе направо не трябваше да се диша. Сега ще спре след малко. Върто глава работа.
Върто глава работа. Да ли спадат тия гидреци, че взех едни по-големи гидреци, не като минало ценица едни от уния малките гидречета. Само че тия големите по-обиковити стават баш за ядене. Ох. Ама ще издъвча. Още имам зъби, да. Не съм стигнал до момента, в който няма да имам зъби. Добре. Че идваха с нощи тук и ни лопаха, тропаха. Първо дойде един извън кибритен. Да, мисля, че... А, ще я кажа, мисля, че е спрял тук, ама го няма. Не, е спрял тук. Не знам какво дойде. Тя някаква от тия машините, дето са за асфалта или нещо такова. Не знам. Нещо източваше от нея, дали вода за охлаждане, да я знам. После дойде един друг с една цистерна. О, майката си, че аз се поставя тук. Да. А, его той е, дето, един от тия двамата жига, не един. А вие, само секунда. Е, он я работи. Литовеца. Ем, откъде това зея е така това фриго, бе? Ама хубаво, че беше далече. Беше поблизо, ще я кажа, еба си късмето. Еба си късмето. Зайците, които кажа. Тичай, тичай. Да дойда аз в индустриалката, за да избягам от фриговците и да ми се лепне някакъв до мене с фриго. Леле, мале. Нема да е добре. Нема да е добре. Да, така е, ни 500 км, 500, колко са? 527? 527, да. Ако не има проблем, 6 часа и половина и един пауза 7 часа и половина, 8 часа. И тая водичка избяга, няма кой да я дигне. Към 12 на обяд би трябвало да акостирам там, което е добре. Което пък означава, че вечерта към 9 мога да тръгна аз. Може и вечерта към 8 да тръгна, ама... А ако бях тръгнал пак вечерта в неделя, вече щяга съм там. Отдавна вече щяга съм там. Айде да не, отдавна, ама по това време щяга съм там. Така че при добро желание можех и на обяд да тръгна наобратно, ама. Което означаваше, че спокойно утре вечер можеше да съм се прибрал. Така ще да е добре. Ама аз не забил направих така и... И те така, ще видим. Тая седмица какво ще даде, как ще го даде и... И накъде ще отидат работите. Е, бутилка трябва да я дигна, защото така как ми се търкаля в краката, не е добре. Сега да изпъдна тук на правото. Се пресегна, че нямам две ръчишки да я дигна. Бре. Къде си бе, дай бе, има ти уче. Така се на ръчичка не е добре. Ще направим белята, не така? Тук на каските то пък няма триска. Всъщност има триска, ама... Ама е за леките коли. Трябва да го видя това и в между другото в малката камера. Трябва да го изкарам да видите. Ево тук знаците стоят тогава. Право ще го отнеса като синя блажен вест.
A da, da, a svirni svetni ubar, nisi ti gnisave. Осем часа са балем. Кой има тук? Кой е цистерната? Леното и там едно Пежо. Всичко живо спи. Това е тихо. От другата страна има един литовец ли, латвиец ли е. Мисля, че е латвиец, защото е ЛВ. Ако не бъркам. Хубаво, че поне фригото не работи. И сега спрях. Гледайте, какво е прекрасно тук. Той всъщност ЛТ пише на ремаркето. ЛТ мисля, че пише на, на камиона. ЛН Рамарке ЛЗЗ, да, ЛТ пише. Аз чак там, докато оцела тия 15 метра. Почвам и аз вече да съм на Дикел. Ама друго видях, аз затова взех телефона. Се разтъпче малко. Ако върва по-бързо и това ще... Друго са е така. Стабилизатора на ръчичката ми не работи много добре. Абе я ръчичката, ама минало е покрай ръчичка. Стига да не няма никой тук, аз предполагам, че няма никой. Ама. Гледат някакви говеда, добитък има тук по ремаркетата. Е, там има ремаркета. Така ще направя. Ге ремаркетата за добитък, ама не знам, що е размазал това. Фаща е го заека там и той тича. Това наш ощават. Уче е хубаво така тук. И его едно къще подобно на това. Вече отида днес подобно на банята и на туалетната. Бунгало. Гледам го, че тук също е зеленясало нещо. Само да няма някой вътре да спи да го изненавам, рано са балем как се протяга и се чеше газа. Аз това също държа. Това всъщност е по-малко. И това е същото организирано. С кухничка вътре, да. Същия тип. Абсолютно същия тип. Даже има и коминче. Запече с абсолютно същия тип като това. И те са направили по същия начин. Баня и кенеф. Интересен начин на такова. Блекачи. А, да. Ей, камионите и ремаркета за добитък. Лекачи, бордови, ремаркета. Да. Овче, удръсва. Се оглеждам аз да не настъпа някоя мина тук, нищо че съм в края на, на това. На паркинга, ама. Трябва да видя само кермитките. Кермиди ли са или са пластмаси някакви? Ламарини някакви. Етернит да не е нещо. Да, някакви под нас, това подобно на Марина. Ай, фокусирай, бе, Букук. Гума ли е това отгоре върху Маринята, не мога да разбера. Както и да е. Идеално е, това е просто за морето се отрепало. Ама, както и да е. Мерата сега няма как да стане. Сега човек е място не може да се купи.
Така, колива може да се намери, да я знам. Нямам си на представ интерес наистина, как върват. 5 евра, 10 евра, 15 евра, 20 евра, не си на представ. Ама местеница там по морето некъде е абсурд. Друг някой ще каже некъде по Балкана. Може и така да е. А и третия вариант е може би на място, на което няма чак толкова много наплив. Пак по Балкана некъде. И е така, птички ме будат. Ох, леле! Ох, леле! Аз съм го разправил, съм го казал. Е така, полегата полена. Е така, полегата полена. Е, ще стане друго. Ама, пусти му ме ракде. Може би като удъртеем, как си говориме с набора, и като клекавеем, и тогава не мога да стана, не мога да седна, не мога да клекна. Тогава може би ще дойда, ама... Това вече е свършил филма и не ме е интересно. Но така е. За едни така, за други онака. Кой каквото си го направи, бе? Такъв е живота. Такъв е живота. Малко късно дигнах телефона, защото така или иначе миналата седмица бях тука. Направих едно огромно седмично рандеву. Това 3-часовото. Но... Ако бях дигнал преди малко телефона, щяхте да видите в мръсните огледала. Това е разликата между триосото и едноосото ремарке, особено това, което е с завиващата ос. Как влиза в уния малки кръгови, като напръсници деца, като шахта на асфалта. Значи влиза и излиза. Е, сега тук следва още едно малко кръгово. Ама не му е висок това. Бордюра не му е висок. Деца вика, спокойно мога да го прегаза и нищо няма да стане. Бъбето, що мъчи с това куче, е запознава ли не? А, друго куче има вътре. Па ги запознава, явно ще такова, ще ги залюбват. Другото, което е хубаво, е оквоене бето, което означава, че ще може да се спи. Това между другото е много хубаво. Да се заглеждам в тия новите къщи. Може и да съм споделял, че аз съм почитател на тия с по-равните покриви. Не, че е такива, които са като тия или като е тия, не ми харесват. Определено ми харесват. Но пък с тия покривито ясно, що са така. Първо заради дъждовете, второ заради студовете. Доколкото на юг, ако сте обръщали внимание, там покривите са малко по-плоски, не са като тука. Така изострени нагоре. Но това си е вече специфика на самия строеж. Отплеснах се. И се прозява нормално, спи ми се. Сега, ако мога да послуша, е много хубаво. Тук няма да казвам защо пръска. Заради бетоновия възел пръска, но така е. Той е нататък има. Е, коя пръскача. Но интересно, че тук долу не духа, в ниското... А, не духа. Е, и дървета как ги вее, да. Я кажа не духа. От една страна не духа, ще от нас пускане. Явно има някакви течения. Ако ще кажа покрай пътя много духа, бе. Не е точно така, че само покрай пътя духа. По принцип си духа. Е, сега, как се клатат тия кончета тук? Така, ремарке няма тук, виждате. До кръчмето. А паркинг ли са направили тук за кръчмата, а? Мали е паркинг? Некой оставил тук, орезал е дръвчето. Ония дед бяха спрели, ония ден е тук. Моля тук да спреш да направиш пауза, а? Ама както и да е. И сега ще погледна между другото дали има вътре много камиони. И ако няма много камиони вътре във фирмата, ще такова. Ще вляза и ще обърна вътре. Ако има, съответно няма да обръщам вътре, ще вляза пак назад. А иначе момата мина ценица. Виждате ли го черния път нагоре? Не праща навигацията. Нагоре, оп, после наляво и обърни.
Така е да ви са имали много камиони вътре или няма. Долу на рампата няма, добре, идеално. Сега ще го обърна вътре. А, как се вива това ремаркенце, бе? Идеално се вива. Вот така. Ще напънаме малко кабелите, нали? Ако не са спрали така с тия, айде, с тия полици можеш и да го обърна, ама. А сега? Сега ще трябва да затворя джама, защото ще влезат шумките вътре. Ще го закиркеначим, като новобранец ще го закиркеначим, нали? Оп. Ака. Ако ги нямаш тия с колите, ще да натрия толкова много предните гуми, ама... Аха, вашето семе ни е едно. Трябваше да го завъртам с по-надолу. Трябваше да играя точно тука. Се заигравам, защото сега ще трябва да направя 5 маневри. Да. Знам, че така ще станем. Нищо. Ще го избутаме, сега може и с тази маневра да го изпъна. Тя задна това завива, така че не е фатално. Да. Знам, че може и така да станем. Може да не търкам толкова много вредните гуми. И там на мистото, значи той път ще го разкачу тук и ще си спрае там по такова пофлякач или другия вариант е. Там ще е обратно това. То дали ще влязат тук и ще лопат. А там ако спра, се тая. А ако спра, трябва пак да места възглавницата. Се тая, мога да спра там ремаркето. Лонче, бонче, щупено пиронче, риба штука, махай се от тука. Ето, тук ще го разкача. Тъпото обаче, знаете ли кое е? Че аз ще го разкача тука. Оние тапанари като дойдат, те няма да могат да го разкачат там, защото аз там ще съм спрял. Те ще го разкачат някъде, сигурно е там долу вътре. Или отвънка на улицата. И пак броих. И пак не се падна това, което трябваше да се падна. И там ще го разкача. Като предния път. И ще се дърпна и тук, възможно най-напред е по влекач. Само отворя джамлето. Ще се дърпна напред е по влекач, за да мога те тук да го спрат, за да могат другите и да маневрират. И тие да го, как се казваше, да го гарират. Облачето горе може да донесе дъжд. Сега докато разкачам, даже да ме не мога. Оп! Ще много се кръши това, много се вива това ремарке. Ако ще кажа къде, тук е треволяка. И тук ще да е. Те като са спрели нашите половечко, така тук ще да е. Оп. Тъщата, леко да не влезе аз от това. Зато пижото от джамовете. Не знаете колко малко му трябва. Дъжен. Само е пап! И отиде джама. Дъжен. Е, тук до кръставака няма да е. Но е, ова обаче там идва и може да направи беля огромна. Само не че огромна беля, да ме намокри. Имам резервни дръжки. Моса преоблека. Ама добре се задействам колко един и една. След 10-15 минути. В най-лошия случай половина да мога да съм. Да мога да съм такова. Да мога да съм пуснал паузичката.
дигнем до пето. Спецификата на разкачването на тия ремаркета. Дигам до пето, хвала кабелите и маркучите, откачвам лафета, навивам ногата и се издевам. Така, процедурите са изпълнени, става разлика, че... Става разлика, че не съм си оправил волана като хората, ама... Сега, за да избяга ремаркето, само дето е откачило от царския вод, дето е излязъл от това от скобата, палеца, пускаме го надолу. И леко подаваме газ, оп. Трябва да се лъзга, защото леко трябва да бяга, понеже мястото е едно такова криво. Лекичко, а така. Се вика, сега в оранието. Сега ще ми трябва и другата ръка, да се вика. Сега ще изляза по другия начин, защото иначе по моя начин ще е много тегало да изляза. Така, лекичко, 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 хоп, хоп, хоп. Сега един брой напред. Днеска ще отъркам предните гуми. И тук до... Аз ще опрем в храста. Оп, тък му до него. И сега кой е назад. Чисто! Чисто, така. Аз ще му ставам една навлязат. От тяха е така, ще му ставам една. Макар че те, ако са по-майстори, идват тук, е тук отзад идват, влизат тук напред и го връщат назад и са по-тремаркето. Пляс огледалото. Оборъдно на ремаркета. Да ви покажа сега, да видите горе-долу колко далече отиде това от пижото. Че още един метър назад е било. Так му достатъчно под пръпешото. Не му изпъня на джалмата, го направя като ново. Освен да си отворя беля финансово, друго не знам какво ще стане, ама. Така. Хубаво духа. На мен много ми харесва. Хората пари дават за да им духа. Ей го другия. 199. Идеален е. Те, схемата е същата. На спане и на паузи. Ей това нещо между другото. Аз заради него слязох най-вече. Ей това не го знам какво е. Ето това на цвят. Тук вече ти са изсъхнали, естествено. Обаче много хубаво мирише, много хубаво аромат. Ако не бяха тия буклуци тука, ще да е перфектно, ама те и французите си фърлят и мърлят, нали? Няма какво да спориме. Нищо, че има от двора, няма кой да го изчисти. Предния път беше така. Между другото, това, че духа е много хубаво. За микрофона не е хубаво, да? Аз колкото мога се опитвам да го такова, да го задържа с ръка. Да го закрия, да не шуми много, ама явно няма да ми се получи. И ще фука от време на време, но ето това много е прашлясало там. Аз кое е това там мирисък, да. Хода и аз като маньо съм тук. Той тия между другото, тия много често се сменяват. Не знам, аз си мислех, че карта е ни същи камиони, ама... Ето това охая невероятно. И викам, ето така, аз се набеда за какво мирича. Мене много невероятно уха, не знам. Наистина не знам какво е това, ама... Нямам си на представа. Но е много ароматно такова. Подобно е на люлята. Не мога да го определя. Сладниково е. Мислих си, че е от там от дърветата някъде. А може и да е липа, може и да не е липа, поне така ми струва, ама... Тя тук долу, насам липа, ще я предсъвтема, не ми нещо повече. Ето това става, познам, дед кръши кони. Ух, че фука. Ама така, как маже, няма какво се види. Поне ще се спи, ако не е друго, поне ще се спи. Арай, че се опитва да пробие из облаците, няма да му се получи.
тъй. Се ориентирам аз към едно излягване. Не, сега помниш газицата е малко нагоре. Изравнение, иначе задницата по принцип е леко по-ниско. Така. Няма нужда да хубаво се туалирам. Дапна. Та сака пина една биричка може да се получи да хубаво се туалирам. Да. Не е невъзможно. Кажа, това мръсно ли е мръсно? Да, ще я кажа. Кога път тук съм го удрал? Де е чудно ти искато е ветър, бе, дай го. Им са. А така, свиркай, свиркай! Свиркай, дигай джала, да им са бира, има ли, не има ли бира? Останало ли е, не е ли? Да. Тъпото обаче е, че вятър като духа оттам, е от тази страна, като духа оттам, а там е кариерата, е там. Тая част има кариера. И шумно техната семка, шумно. Ама такъв е живота.